Вълшебната птица. Като в приказка, дядо Макар, кога ли аз ще стана майстор? Кога ще се науча да правя такова чудо? Какъв хитрец! Майстор ли искаш да ставаш? Обичаш ли работата? Това е половината. Ще станеш майстор, когато работата те заобича. Може би, момче, няма да чакаш дълго. Не много отдавна Никита Дърводелеца бе на твоето място, а виж какъв майстор стана. Та това е Никита. Дори къщата му е като корабийка. Ако можех, Никита, като орел да летя, щях да летя до Озерск, за да видя Наталия майсторката. Ех, не може човек да е птица. Човек всичко може. Той е цар на всичко. Цар ли? А ходи по земята. Ще се намери майстор, който ще лети по-бързо и от орела. Де да можех аз да стана такъв майстор? Не завиждай. Ти си майстор в твоята работа. Твоите песни пее цялата свобода. Изпей песен за Наталия. Където се усмихва слънцето червено, има много езера и отдалеч се вижда вълшебната дантела. Да, лека е ръката й и приказна дантелата. И казват хората, съкровище е тя, Наталия е светлина. И няма по-добра в Озерск. И чуди се народа, къде ще се намери равен и по-добър от нея в майстор лъка, за да се влюби тя в него. Къде ще се намери той? Но все едно ще дойде време и ще играят сватба те. Вот ты поди его найди, там где ж сыскать, достать ей добрым молодца подстать, но все равно придет пора, сыграют свадьбу чудо-мастера. По-тихо! Престани да пееш! Господаря спи! Аз не искам да спя. Искам да слушам. Пей! Аз казвам да мълчиш. Пей! Хайде! Майко! Какво искаш, красавецо? Искам да се оженя за Наталия Озерска. Какви ги говориш? Рано ти е, още си малък. Само преди 3 години навърши 20. Ще ме умориш, мен, бедната, нещастната. Чули? Наталия ще се омъжи за този, който я надмине в майстор лъка, който я очуди с някаква чудесия. Търси тази чудесия, където искаш. Намери ми я! Хей! Пазачите! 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 Доведете ми майсторите! Най-добрите! Бързо! Кои са най-добрите майстори тук? Най-добрите! Заповядвам ви да направите до пролета по една чудесия. За нашата невеста. Смятаме да се женим.
Който ни угоди, ще получи господарска благодарност. Ще изберем чудесия. А който не ни угоди, ще го накажем. Чудна работа. До пролетта ли? На кого ще угаждаме? Коя е невестата? Момичето от Озерск, Наталия. Дойде пролетта. Чудна работа. Мина половин година, а аз и половин работа не съм свършил. Трябва да побързам, да побързам. Не, ниско е. Ниско е. Опашката трябва да е по-дълга. Ще преправим всичко вкъщи. Давай чудесията! Време е! Хайде, давай! Та това е жива патица! Виж го ти! Жива патица си позлатил! Браво на теб! Не е жива! Погледнете я! Става! Давай чудесията! Хайде, давай! Виж, още една патица. Много е голяма. Не става. Ама че чудо на чудесата! Птица чудо! Истинско чудо! Става! Иванушка, да не пропуснеш щастието си! Няма да си мъж на Наталия, господарио. Спри се! Хванете го! Заточете го! Върнете ми птицата! А Никита го заключете! Утре ще го обесим! Към земята дърветата клонят. В горите гласове замлъкват. Към слънцето изита птица. С крилата маха, кът орел лети. В края скъп от всички чудеса по-мил, живее най-красивата Наталия.
что всех чудес дороже мне, тому одет свет лица, там свет на царь, а девица краса. Здравей, красавице! Наталия ли се казваш? Да, хората ми викат Наталия. Дай вода да пия. Пий? Озерската вода е много хубава. Наталия, на сън те видях. Наяве също. Излиза, че ти си годеника ми. А знаеш ли ти моето обещание? Ще се омъжа само за този, чието ръце са по-сръчни от моите златни ръце. Виж моята работа. Покажи твоята. Много съм чувал за твоята работа. Не пречи и да видиш. Ето, погледни. Какво чудо! Все едно студ до кост на елхата. Изплаши ли се? Ще се откажеш ли? Наистина може човек да се изплаши. Добре, няма да се хваля. Чуй ме как свиря. Знаех, не мислех, че има такива майстори. Ти спечели, Иванушка. Ей, птице жерев! Ти летиш за тъмните гори, при големите езера. Намери приятеля ми Иван. Кажи му, че утре ще убият Никита. Никита? Макар. Какво ще правим? Трябва да кажем на Иван. А къде да го търсим? На моята патица няма как да летим. Той е в Озерск. Да. Той е в Озерск при Наталия, плетачката на Дантели. Чудна работа. Ще препускам с коня си. Ще препускам с всички сили. Ще те измъкна от тук. По пътя всичко може да се случи. Преди сватба трябва да плачеш.
А на мен ми е весело. Започвам радостен живот. Как така, приятелю мой? Цялата ми надежда бе в теб. Как можа? Горчиво! Иван! Вечерта ще обесят Никита! Простете ми, хора от Озерск. Прости и ти, Наталия. Никита ми е като баща. Ще тръгна след теб. Вижте! Къде тръгна? При Наталия. Отивам за Наталия. В Озерск. Ще се убиеш! Ни тъмен облак, ни мъгла не ще спрат полета Орлов. В океана небесен пътищата са безбройни. Филмът е обработен в Андарта студио. Преводач Марина Раданова. Ролите звучиха артистите Юлия Станчева, Николай Пърлев, Тодор Георгиев. Тон режисьор Георги Андонов. Режисьор на дублажа Тодор Петров.